Уважаеми зрители, тази история, условно наречена Петрохан, е отвратителна. И поражда толкова много въпроси, които вълнуват всички. И се надявам искрено на някои от тях да можем да отговорим тази вечер. Затова при мен са 5 депутати от Има такъв народ, които са и част от редколегията. Имаме и една дама. Не знам, ще цялата история пуснах няколко поста с мнението си за всичко това, което се случи. Много е... Все едно се отвори някаква дупка, в която се показа някакво друго лице на част от нас. Защото тия, които са направили това нещо, са българи. Все едно се отвори някаква врата и се показа някаква друга част, която до тук само сме гледали по филми, чели сме и сме си казвали, гледай какви отвратителни неща стават по света. А те се случиха и в България. Дано да си извадим необходимите поуки. Както и да е. Защо имаше такава някакси агресия онзи ден в парламента срещу мястото, на което се изказвате като депутати? Защо нещо наскачахте там? Това не го разбрах. Това беше причината. И защото общо взето... Чакай, аз гледам, Тошко, ти отговаряш. Защото, да. Ние сме Замесени и двамата. Симбиоза. Единия дърпа, другия. Айде, първо той, след това ти. Да. Господин Балабанов направи една декларация от името на такъв народ. Виж сега, в парламента правилата са такива, че когато е някоя политическа партия чете декларация, останалите партии по правилник не трябва да я коментират. Защото това си не е политическата партия. Тя, понеже е политическа, много често, да не кажем 99%, е насочена срещу някои от другите партии. Чакай. Че каза политическа. Вие защо политизирате цялата тая тема? Защото трябва. Нали излиза